Здравейте, скъпи петокласници! Аз съм Дейвид Христов и днес ще проведем един видеоурок на тема струнни дърпащи инструменти. Преди да започнем днешния урок, нека си припомним какви видове струнни инструменти сте изучавали. Преди броени часове вие сте се запознали с струнно-лъковите инструменти. Те са струнно-лъкови, защото на тях се свири с помощта на лък. А при струнно дърпащите инструменти нямаме лък. Защо? Оттам идва и тяхното наименование. Казват се струнно дърпащи, защото звукът става с помощта на дърпане на струните или с помощта на перце. А кои бяха струнно лъковите инструменти? Това са цигулка, виола, виолончело и най-голямата цигулка е контрабас. А днес предстои да се запознаем с струнно дърпащите инструменти. Те са арфа, китара, балалайка, мандолина, банджо и бузуки. На страница 74 във вашия учебник е урокът за струнни дърпащи инструменти. Преди да се запознаем с новата песен като горско цвете, нека разгледаме илюстрацията на струнно дърпащите инструменти. Първият инструмент от групата на струнно дърпащите, това е арфата. Тя е с най-голямата форма. Арфата се смята за един от най-старите инструменти след барабаните и тромпетите. Тя се среща най-често с формата на триъгълник, чийто корпус винаги изглежда като половината на камбана, покрита с дъска. Сега ще направим едно отклонение. Китарата ще ви я представя последна. Следващият инструмент на илюстрацията, това е балалайката. Знаете ли, балалайката е руски национален струнен музикален инструмент, който е с триъгълна форма. Инструментът се среща с различни размери, малък от 600 мм до 1,7 м, по-точно 170 см. И да допълна, освен триъгълната форма, тя има и дълга шийка, на която са разположени нейните три струни. Запомнете, балалайката и акордеонът са инструментите, които са се превърнали в музикален символ на руският народ. Хайде сега да погледнем мандолината, четвъртият подред инструмент. На нея се свири с помощта на перце и тя издава кратки звуци. Появява се в Италия през 16 век и бързо става популярен народен инструмент. Днес мандолините имат разнообразни форми, като най-разпространената е кръглата. А сега ще ви покажа един интересен инструмент, за който се смята, че произходът му е от Африка. Банджото. С интересна форма той се използва като солов и ритъмен инструмент, главно в кънтри музиката, а по-късно преминава и в други музикални жанрове. Няколко интересни факти за банджото е, че по форма и външен вид то прилича на европейската мандолина, но звукът е по-звънтящ и рязък. В наши дни тялото му наподобява резонаторно барабанче. Всички сте слушали гръцка музика, а бащата на гръцката музика, това е бузукито. Неговия произход е от Мала Азия. На бузуки се свири с перце и има остър метален звук, напомнящ мандолината, но по-нисък. Така, и дойде време да ви покажа последният инструмент от днешният урок, а именно това е китарата. Произходът на китарата не е точен, защото се смята, че има няколко произхода. Единът от тях е от древните гърци, от древна Елада, другият е от финикийците и има още доста други, но не е уточнено самия произход. Нека ви запозная с устройството на китарата. Всяка една китара е изградена от глава. На главата са разположени ключовете, на които са затегнати струните. След това отиваме по-надолу, където имаме нът, едни метални пластини, грифът и, разбира се, вече тялото на китарата. Видовете китари
бива 3. Класически, акустични и електрически. Във вашият учебник е представена класическата китара, а в момента аз държа електрическа китара, или по-точно бас-китарата. Китарата е инструмент, с който може да свирим различни стилове. Класическа музика, джаз, рок, хеви метал. Дори в днешно време, особено бас-китарите, могат да се използват и в духовите оркестри, където изпълняват функцията на бас. Предстои да чуем песента "Като горско цвете". Следващата цел на урока е свързана с познанието на културните различия на етносите. Музиката на циганите е представена като култура, разпространена в различни краища на света. Специфичните за нея мелодика и ритмика се откриват в песента, която чухте "Като горско цвете". В примерите, които ще чуете, откъси от музика на руските, румънските, сръбските и българските цигани. За тази цел аз ще ви поставя една задача. Какви инструменти чувате? Thank you.
примерите, които чухте, прозвучаха различни музикални инструменти. При руската и румънската циганска музика преобладаваха струнно дърпащите инструменти. Най-характерният инструмент за руската музика беше балалайката. При сръбската циганска музика нещата са малко по-различни. Там чухме духови инструменти, а по-точно медни духови инструменти. Вие много добре ги познавате, защото вече сте ги изучавали. Характерното за Сърбия това са духовите оркестри или още така наречените трубачи. При българската музика чухме клавиши инструмент. Кой беше той? Това беше акордеонът. И чухме акомпанимент чрез китара. Нека отговорим и на още една задача от вашия урок. На кой български народен инструмент се свири, като струните се дърпат с перце? Предоставям един жокер. Този народен инструмент вие сте го изучавали във втори клас. И той е... Сетихте ли се, деца? Това е тамбурата. Скъпи ученици, неусетно, но часът отмина. Дано моят видеоурок да ви е харесал. Довиждане от Дейвид Христов, до следващия път.